Ние продължаваме нататък, само че с извисен глас, защото ни предстои една много интересна среща. Казвам добро утро на Пиер Певел. Добро утро. За превода ще ни помага Станимир Делчев. Казах много интересна среща, защото това е, може би, най-нашумелия съвременен френски писател, автор на фентези, преведен на много езици, вече и на български, благодарение на издателство Изток-Запад. Държа в ръцете си тези два доста обемни тома, всеки от тях е по 700 страници примерно. Признавам си пред Пиер, че, тъй като издателя ми ги предостави преди 3 дни, успях да прочета само единия том. И първият въпрос е насочен точно към това. Аз обикновено чета по терасите на кафета или вечер в леглото. За жалост, обема на вашите книги не ми позволява нито едното, нито другото. Трябва да си взема специална отпуска, за да ги изчета. Je veillerai à écrire plus court à l'avenir. Бъдеще да пиша по-кратки книги. Mais c'est aussi dans le genre de la fantasy qui est Но le genre. такъв е жанра фантазия. Il y a une tendance à écrire des livres assez importants. И така сме склонни в този жанр да пишем доста обемисти книги. Вашите книги, поне този том, който прочетох, вашите книги могат да се определят като блестящ пример за ухрония. Може би да обясним на нашите зрители какво е ухрония. Това е нещо като утопия, само че тя се състои, това е в едно реално време, в едно реално общество. Само че всички реално време и общество има предвид исторически, само че всички събития са измислени. Oui, l'Uchronie, c'est en effet ça, c'est un genre littéraire. Ухронията е точно това, един литературен жанр, Où on admet qu'à un moment de l'histoire, quelque chose s'est passé différemment. където приемаме, че в даден момент на историята нещо е случило различно от това, което е Par познато. exemple, que serait-il passé si le Sud avait gagné la guerre de sécession? Например, какво ще да се случи в Америка, ако южняците бяха спечелили войната? Знаете ли защо се появява този жанр? Защото всички историци не обясняват, че в историята няма ако, с което просто прекъсват нашата фантазия. Mais je pense précisément, c'est parce qu'il n'y a pas de si en science que l'imaginaire veut en mettre. Аз мисля, че точно понеже няма C'est aussi un jeu intellectuel de se demander трябва да го включим, за да може да развинтваме въображението. ce que serait l'Europe si l'Angleterre avait perdu la bataille d'Angleterre. Какво би била Европа, ако Англия беше загубила голямата битка? Ще ми се да ви задам следен въпрос. От вашата биография разбрах, че вие сте автор на ролеви игри. И голяма част от вашите саги всъщност се преплитат с ролевите игри, които вие правите. S'entremêle avec des jeux de rôle que vous avez dans votre pratique. Ça a été le cas à un moment, en effet. J'ai été Такъв scénariste беше de rôle. случая. По едно време действително бях сценарист на ролеви игри. Ça a été une très très bonne école pour ce qui est de développer l'imagination. И това беше за мен много добра школа, що се отнася до развиване на въображението. Maintenant, l'écriture d'un roman est vraiment un exercice en soi. Вече писането на един роман е едно упражнение, което изцяло трябва да те обхване. Mais traditionnellement, il y a en effet une porosité, des croisements fréquents. Но по традиция съществува едно преплитане и често смесване Entre les romans de fantasy, qui est le genre que между j'écris, фентези романите, който е жанра, който аз работя, et le jeu de rôle. и ролевите игри. Beaucoup de jeux de rôle qui marchent très très bien Ролеви игри играят чудесно, вървят sont inspirés de romans de fantasy. И са вдъхновени от фентези романи. J'ai d'ailleurs un de mes romans qui est paru en Bulgarie Един от chez le même éditeur, романите ми, който е издаден в България при същия издател, qui s'appelle Les Lames du Cardinal, който се нарича Острието на кардинала, et Острията на qui a кардинала, été adapté en jeu de rôle en France. беше адаптиран като ролева игра във Франция. Да. Между другото, Пиер, понеже сега сте ми попаднали в ръчичките като автор на фентези, а не много често общувам с такива,
Винаги ми се ще да попитам авторите на фентези, да им задам следния въпрос. Какво ви пречи, примерно, да хванете, както е тук, да хванете френския 16 век, да стъпите върху реалните исторически събития и да си измислите герой. Това, което правеше 19 век един Дюма, например. Или един Юго. Те правиха това. Защо трябва на всяка цена да бъде пренесено в един напълно непознат свят? Само и само за да вкарате някой друг магиосник или защо? Alors déjà, ce que vous proposez, je l'ai fait justement avec l'autre série que j'évoquais. Предлагате, съм го правил вече в една от сериите. Les lames du cardinal se déroulent au début du XVIIe Остриетата siècle. на кардинала, примерно, където в началото на 17 век във Франция се развива действието. Et justement, c'est l'époque des trois mousquetaires et du И cardinal de точно Richelieu. тогава е епохата на кардинал Ришелио и тримата мускетари. Et ça m'a bien sûr été inspiré par l'admiration que j'ai pour Alexandre И Dumas. това ме вдъхнови от така, преклонението, което изпитва към Александър Дюма. Maintenant, il y a un immense plaisir à imaginer son monde, le monde dans lequel se passent les histoires qu'on imagine. Има голямо удоволствие у мен. Изпитвам, когато си въобразявам какво представлява този свят, в който аз се потапям с въображението си. Et il y a un enjeu à rendre un monde imaginaire aussi réaliste, crédible qu'un monde qui a vraiment existé. И предизвикателството е да създадеш от този въображаем свят един свят, който дава представата за действително реален свят. Толкин или Пратчет? Je ne choisis pas. Je ne choisis pas. Et il n'y aurait pas Pratchett sans Tolkien de tout. И нямаше единия да съществува без другия. Така и със сигурност, просто се опитах да ви провокирам, но като добър писател се измъкнахте добре. Бяхте преди един ден, бяхте на среща с читатели в Пловдив, сега предстои среща, мисля, с софийските ви читатели. Какво е впечатлението ви от българската публика? Alors j'ai découvert avec beaucoup de plaisir un véritable amour des livres. С голямо удоволствие открих тук в България една действителна любов към книгите. Un amour des livres que j'ai l'impression qu'en Europe vraiment occidentale, on a un peu perdu. Любов, която има чувство, че в Западна Европа доста позагубих. Ще ви обясня защо. Просто в Западна Европа никога нямахте социалистически строй, а ние по времето на социализма нямаше кой знае какво да правим, освен да четем. Това е. Ако Жорж Марше беше победил във Франция, и вие щяхте да бъдете големи читатели, а не само големи писатели. J'en discutais. Точно говорихме по този въпрос. On pensait vraiment aussi que la période socialiste. Също и ние си мислехме, че този социалистически период les livres sont un espace de liberté. Е давал на книгите чувство, че представляват някакво пространство на свобода. Et je pense que la liberté, on l'apprécie jamais autant que quand on en a été privé. И така никой не изпитва по-голямо удоволствие от тях, повече от този, който е бил лишен от такова пространство на свобода. Благодаря на Пиер Певел. Върховното кралство е една наистина уникална сага и имате шанс, ако искате да превърнете Франция в нация от читатели, гласувайте на предстоящите избори за президент-социалист. Давам ви съвет безплатен, сега се насочваме към Ана Ангелова.